Здравейте в четвъртък следобед. Гледате всеки следобед с мен Криси. 4 души загинаха, около 40 бяха ранени при терористичен атак в сърцето на Лондон вчера по това време. Канал 3 и екипа на предаването изразява съболезнованията на семействата на загиналите и се моли за скорошното оздравяване на всички пострадали. Сега вижте и темите в днешното предаване. Във всеки следобед с Криси днес ще видите кои са кинопремиерите тази седмица, кои филми заслужават вниманието ни. Вижте новите заглавия на големия екран и коментара на Димитър Дринов в рубриката Операция кино. Как да овладеем шока и паниката в кризисни ситуации? Кои са начините да се справим емоционално след преживян тежък инцидент? В какво се изразява посттравматичният стрес и как да го различим от психическото разстройство? Психотерапевтът Димитрина Митрева часове след терористичното нападение в Лондон. Известна е като страна на несметни богатства и крайна бедност. Въпреки това, жителите и са едни от най-щастливите хора в света. Ако се чудите защо, вероятно ще получите отговорите от авангардната Мерлин Арно и нашият репортер Ивелина Кунчева, които преди броени дни се върнаха от пътешествие в Индия. Двете дами разказват приключенията си в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа. Заповядайте в нашата страница във Facebook. Видяхте я. Всеки следобед с Криси, изписано на български език, както и на нашия имейл адрес всекиследобед@canal3.bg. Сега е време за Операция кино и Митко Дрино вече в студиото, за да ни разкаже повече за премиерите тази седмица. Мите, здравей, добре дошъл. Здравей, добре дошъл. Започваме с една трогателна история по действителен случай и това е филмът Загиващ ум. Изключително интересна, между другото, ми се струва, въпреки че доста тежка според трейлера. Ами да, да. То е по действителни събития. Самата история, според мен, е доста по-интересна, отколкото самия филм. Но наистина е много любопитно, интересно заболяване. Между другото, ние би трябвало да, как да кажем, да се отнасяме по-добре с, да ги разбираме по-хубаво такива хора, които трудно се диагностицират техните заболявания. Това е едно от най-сложните неща, да ти поставят правилната диагноза. Мисля, самото лечение може да бъде много лесно, но когато се луташ дълго време по доктори и всеки ти казва това, и ти се побъргаш второ, трето мнение и не могат да ти намерят какво ти има, е много гадно. Това често се случва, имам такова чувство в България. За съжаление, ще кажа, че този филм е така огледало на българската здравна система. Аз по-скоро филма не акцентира върху тези неща, както евентуално би могла да се досетиш. Той залага повече на мелодрамата, повече любов. Любопитно е, ама хайде да видим. Розово да е направено добре. Да видим и после ще. Да. Your first article is good. Thank you. I'm just paying my dues, you know, making my way to the front page. You're so bright-eyed. I need major sunglasses right now. Excuse me, pretty lady. Hey. Happy birthday, dear Susanna. Susanna, you're gonna interview that senator. Got it. Susanna, he's ready. Who? The senator. I'm not ready for this. Take a deep breath. You have this. I'm sorry. Are you all right, young lady? He just said that she had a seizure. I've seen this before with Wall Street guys who have been all stressed out. There's nothing wrong with them. It's all in their heads. Her MRI is normal. Her neurological exam is all normal. I'm looking in her eyes, and I can tell she's not there. It's New York. I'm so unhappy there, and I can't handle it. The tests are saying that she is a healthy young woman. How do you explain the seizures? The truth is that we don't know what is wrong with Susanna. 21-year-old female is on the verge of going to a psychiatric hospital. I'm going to do everything I can to find you. We've had so many doctors, so many opinions. Who says this guy has all the okay. answers? Okay. Doctor, what do you see? To put it simply, her brain is on fire. I'm scared. We will get to the bottom of this if we stick together.
от тези истории, които мен ме побиват тръпки. Не знам не дали на теб ти действа така. Хипохондрик. Не, просто много въздействащо, като че ли... Да, направено е. И друга самата сме говорихте. Самата мисъл, че да, филмът е по действителен случай, да, те кара да го погледаш. Да, книгата на тази жена, аз съм я чел, но е доста интересно. Аз като се подготвях, дет се вика, представяш ли си? Ти се подготвяш за тези участия. Бих се прекръстил, ако вярвах. Да. Стана ми доста интересно. Такива насилие избива, събужда се след един месец, не знае какво е правила. Те са симптоми на някакво психиатрично, както виждаме и в трейлера, заболяване. Доста често така се проявява. То като е сравнително ново, автоимунно, поне всички сме гледали и Доктор Хаус и спешно отделение, знаеме какво е автоимунно, че това са ни от най-гадните заболявания. Всъщност си се възпалява мозъка. Начинът по който, понеже се зарових как е диагностицирано този доктора, вижда се и в трейлера индиец, давай да рисува часовник и да напише това, цифрите. Mm-hmm. И тя застава и почва и абсолютно всички числа от 1 до 12 са в дясната половина или в лявата. Не съм сигурен, но в едната половина, защото другата мозък е възпалена. Това сме го гледали между другото в Ханибал сериала. Аз съм голям фен, ако не съм казал сега ти кажа, жесток сериал, препоръчам го. Много интересно. Мене това много ми харесва. По принципи, в живота и във филмите, материята като има някакъв такъв материята за човешкия елемент. Мозък да, е необятна да, и всъщност... Да. И всъщност как се проявява и как мистика. Може да ти съсипе живота. Ето, млада, успешна, има си чудесна работа, приятел. Изведнъж се случва нещо, което не може да бъде обяснено. Полудя, нали, мислят я за луда, докато, нали... Не откриват и не я излекуват. Любопитен филм на дами като тебе би им се харесал повече според мен. Нарочно е направен така, леко на английски пуши, така да те натисне, да провокира емоции в тебе. Лошо няма, но понеже мен темата ми е така любопитна, мисля, щеше да има малко повече около това нещо, около драмата. Но общо взето приятно филмче, без да нещо... специално. Второто предложение тази седмица е Признак на живот. Това е моя филм. Твоя филм. От моя жанр. Да видим дали е и нашия филм. Не. И след това ще чуем твоето мнение. Освен за хубави актьори. На мен ми се струва интересно. Да, любопитно. Хайде. Station to control. Visual confirmation of Master of a Pilgrim. I see it. It's gonna hit you. No, it's not. Yes, it is. Come here. Tell the committee the sample's safe and sound. Each passing year has seen our estimate of the probability of life in space increase. More and more scientists feel that contact is no longer something beyond our dreams, but is a natural event in the history of mankind that will perhaps occur within the lifetime of many of us. There have been rovers on Mars for 20 years. I wonder what this one's found. The sample is a large single cell, unmistakably biological. The first incontrovertible proof of life beyond Earth. You're finally a daddy. It's gonna be a big custody battle over this one. That's beautiful. The manner of which we first meet life beyond Earth may determine the character of all our subsequent relations. Let us never forget the fatal impact we've had upon innumerable peoples on this earth. People who trusted us, befriended us, and who we destroyed by our thoughtlessness. The life we know. The specimen's location is unknown. We don't know what it is. If this ever gets back to Earth, we'll risk all human life. We're out of orbit. You don't know what it can do. The life we know. The life we know. Сега се замислям как може да ти хареса този филм, като ти си тотален такъв опонент на всякакви конспиративни теории форми на извънземен живот и така нататък. Това не е конспиративна теория. Плюс това има извънземни, не съм така казал, ли? Че филма ми харесва. Ага. Казах, че обичам жанра. Добре. Това ми е пришелеца.
Виж, един от най-великите филми, правени някога. Това изглежда като пришелеца среща гравитация. Mm-hmm. Гравитация, гледа ли го със Сандър Бълк? Също не. В тази международната космическа станция, вместо на някакъв кораб в космоса. Уважавам пришелеца, мога да гледам такива филми, хора затворени в едно пространство и някакво същество да ги избива един по един. Не ми трябва много. Развиваш, просто може да е пълна тъпня. Най-големите такива рип-офи, дето са направени след пришелеца, за да изкарат някой лев. Подводна звезда 6, разни левиатан. Обожавам ги, като Макси гледах много. И сега бих ги гледал, нищо, че изглеждат за 2,50. Този е същото нещо, само че е направено с голям бюджет, изглежда прекрасно, с големи актьори. Джейк Джиленхол, Райан Рейнолдс, моята любима Ребека Фъргюсън. Много ми хареса тази жена. Събрали са ги. Всичко е наред. Самата история, както обсъдихме вече, е ясна. От самия трейлър просто... Всичко си разбираме. Всичко, да, да. Нещо, което беше интересно при този филм, спекулация имаше, че той ще е предистория на Веном. Веном е един от най-големите злодеи на Спайдермен. Гледали сме го в третата част на Сам Рейми. Той е едно такова същество от космоса, което идва като зифт, аз му викам, се лепва за тебе и черния Спайдермен, много известен, като стане черен, това е Веном. Той е наистина един от най-популярните злодеи. И имаше слухове дълго време, че ще правят филм за Веном и преди... Две седмици преди премиерата на този филм обявиха официално, че 2018 или 2019 излиза филма за Веном, който се прави дълго време. И веднага изкочиха спекулации, защото и в трейлера някакъв кадър се появил, дето бил като от Spider-Man 3. Много се надъхаха феновете, аз също се надъхах. Щеше да е супер на комиксов филм да направят предистория, която да изглежда по този начин. Щеше да е жестоко. И в пресъобщението, което ни канат на прожекцията на този филм, пише, моля, не издавайте финала. И аз казах, това е. Пляскане, радост. Отидахме да гледаме филма. Точно това, което обещава трейлера. Не ми хареса много, освен техническата презентация. Гледали сме го. Самото същество беше добре. Имаше кървища. Но като цяло филма беше салават. Финала беше отговорен за едно от нещата, които така не ми харесаха, това, което не трябва да се издава, явно не мога да кажа. За най-големите любители на жанър и за тези, които обичат Джейк Джиленхол, имаме една приятелка, където много го обичам, поздравявам я. Те много приятелки го обичат, ама не е специално. Тези холивудски красавци не са една-две дамите, да, които да, възлишат. Да, да. Тя не харесва Райан Рейнолдс, който пък е много, много така голям секс символ. Харесва Джейк Джиленхол. Няма значение, отпеснах се много. За такива хора също става. Тоест, ако си фен на някой от актьорите и му следиш филмографията, го догледаш. Технически добре направен трилър в затворено пространство с извънземни, дето избива хора. Добре. Мисля, че е пределно ясно кой ще му хареса и кой не. Да, и пределно ясно финала, който не трябва да издаваш. Не казвам. Американците спасяват света от извънземно нашествие. Напротив, значи, ако познаваш жанра на този тип филми, значи знаеш как ще свърши. Не е изненада. Начинът, по който е поднесено, е малко елементарен. Самия финал не е дразни, той е очакване. Но възможностите не са много, ако можеш да си мисля. Да. Начинът, по който е поднесен, меко обиден. Вълчи нрав е следващото предложение. Да видим трейлера. There was me, there was Diesel, and there was Mad Dog. We all did our piece at different times, and I was the last to come out. Once you are in, staying out is all but impossible. That's him. Hey, bro, look at this. This ain't no cop car. These chaps decided to throw me a welcome home party. I know what the fuck. You got a bottom of Versace! Versace, yeah. You need to get us some real work, because this is no kind of lie. Stick forever. So what's the gig? To this guy. He's got a one-year-old out in the Heights. I need you to snatch him. I don't know, man. Kid's still a baby. He ain't never gonna know. If he was four or something, I'd never be doing that. He wouldn't do that. This is the game plan. Big job for us, baby napping. No, that don't sound so good. It's not, and I'm not saying it is. There's a gig, and there's a lot of money at the end. Run away to Hawaii. It never works out. I think it does sometimes. You just don't know about it, because they run off to Hawaii,
and you don't ever hear from him again. You have absolutely no idea how to control your emotions. Just take our money. We won't say anything. We're gonna call the police the minute he gets away. No, we are not. I didn't want justice. Am I under arrest? I just wanted what I wanted. Just like everyone. Oh, you guys are so fucked. Oh, you scared me. Why? Am I scary? You feel like you got problems? Then I started thinking, once you've had money, you're never 100% sure who your friends are. We are not gonna go down. It's gotta be samurai style. Продължаваме нататък. Сега, ако мълчиш... Не мълча, край. Не искаш. Не бе, давай, кажи си. Е, аз казвам, кажи, че не харесва Николас Кейдж. Да, какво друго да кажеш? Той човек стана за посмешище напоследък, но това, което се чува, че има дългове. Приема оферти всякакви. Но предполагам, че ти не си го харесал и преди, защото той правеше уникални неща едно време. Има наистина добри визуално филми. Визуално има нещо, което му отблъсква в този актьор. Окей, просто има такива хора, които са ти физически антипатични. Аз имам една така актриса. Тя, между другото, е феноменална актриса. Много е добра. Просто не ми е приятна Шарлот Гейнсбур, както се произнася на френски, ти ще кажеш. Но Николас Кейдж едно време имаше добри роли. Да напуснеш Лас Вегас е страхотен филм, за който взе Оскар и адаптация. Бе, много са, да не ги споменаваме. Сега, тук ми се появи отзад на монитора, разсеях се, режисьор Пол Шрейдър. Това е един от сценаристите, със сценаристите работеше с Мартин Скорсезе дълго време, на Шофьор на такси, на Разярения бик. Два от най-добрите филми, правени някога. Освен това е режисьор на много филми. Обикновено са ефтини и не стават за нищото. Сега, като видиш и че Николас Кейдж участва, директно ти става ясно, че не става въпрос за нещо качествено. Има така хумор, Уилям Дефо. Те двамата, между другото, не знам дали това им е втория филм заедно, но със сигурност са играли преди в Диво сърце на Дейвид Линч. Също гениален филм и също уникална роля за Николас Кейдж. Много жалко за този човек. Наистина просто... нали, с това се занимавам, отразявам филми и трейлери, само като видя Николас Кейдж, съм такъв... Фак, за да имаме време и за последният филм, който излиза по кината утре, Чипс, магистрални ченгета. Ужас. Хайт, трейлера. We're the California Highway Patrol. This job is crucial. Without us out there... Come on, what the fuck? No one can get hurt! California Highway Patrol. Think they have some crooked cops. They want you to go on the inside. Go undercover within the department? That's awesome. We put you with a rookie named John Baker. So who am I playing? Francis Llewellyn Poncherello. Are the first two female names? John, I like you. You remind me of my husband. He is really handsome. You've had 23 surgeries. You can ride a motorcycle, I'll give you that. Yes, ma'am. Like a mother. No. What's up? I'm John. Poncherello. Awesome, man. We're partners. Let's kick this off with the real thing. Oh, dude. You're homophobic or whatever. That's cool. No. You think I'm homophobic? John Baker? The Baker? Oh, yeah. CHP. Pretty badass. Being all suited up for battle. What, looking like UPS drivers? Super cool. Go Brown, right? This job is my one shot at saving my marriage. What are you wearing? My uniform. It's like your three beers too intimate. I'm a tough motorcycle cop. I got no emotion. What's your job? Find the dirty cops. Check it. You're FBI. Yep. Hey, we need to focus. Are you kidding me right now? I'm just like kind of powerless when it comes to yoga pants, you know? Let's get you out of this parking lot. You have a visible erection. You think you can ride with that? I don't know. We don't know who in this department is in on this. We're like Jay-Z and Beyonce. We are ride or die. I'm Jay-Z. We're in pursuit. What's your 20? I'm northbound. Punch is outbound. Give it. You screw up this case. You're fired. You got a legitimate lead. We have a suspect's head. That's a victory. Nasty. I was trying. Just damn nasty. I need to get into some warm water. I'm not going to carry you there. I saved your life yesterday. Oh, my God. I knew you were going to bring it up. Grab me and get it over with. Did you
face plant in my... No, there was no contact. I could have swore I felt either your nose or your lips. Nope. It might have been like a little bit of contact. Понеже предполагам, че ще има такова едно неловко мълчание и от двамата. Мислех си, че всъщност може би вече сме много възрастни и затова не ни харесват подобни филми. Не е верно. Защото тук контингента от 20 плюс няколко годишни искам, оператори много се радва. Не искам в мое присъствие да кажа възрастни. Освен това, аз се кефа на простотии са. Обичам си от време на време да изтрявам с приятели, като се бреме. Интелигентна простотия, ако съществува такъв жанр. Да. Аз, между другото, американците имат едно... Тест скринингс се казва, монтират филма грубо в началото и го пускат пред зрители, които обикновено не знаят какво ще гледат, съвсем случайни. За да се видят реакции. Да, и след това премонтират разни неща. Според мен трябва да пращат на вашите оператори всички такива комедии. Винаги се смеят, значи, оп, правиме филм, ако не, ще го премонтираме. Според мен таргет е това, наистина. Ще го премонтираме. До 25 годишна възраст. Да. Абе, не знам, нещо вкъщи и така да се позабавлява с глупости. Дак Шепард, между другото, той човек тръгнал от Аштън Кътчър. Сещаш се кой е Аштън Кътчър, който замени Чарли Шин в Два мъже и половина. Играе в много други. Как ни обясняваш, едно е супер неизвестен и нямаш шанс да съм го чувала. Уау! Не го кажи, все едно знаеш. Знам, че беше съпруг на Деми Мур, между другото. Виж колко съм информирана. Да. Знаеш, кой друг и беше съпруг? И го спукваха от базици. Брус Уилис. Да, Брус Уилис. Да. Аштън Кътчър имаше едно предаване по една конкурентна телевизия за музика. Пънкт или нещо точно такова. Точно така, браво. Браво. Ама информирана съм, харесвах го. Не беше ми той от Пичка де ми е колата? Аштън Кътчър. Да. Мисля, подобна простатийка. Да. Главният герой тук и режисьора на филма Дак Шепард, той оттам тръгна. Те го използваха като актьорче в Пънкт. Да, и той се ожени за тази, тук се появи за няколко секунди, видяхме. Казах го Русата девойка. След по време на рекламата и казах името и са Кристен Бел. Се казваше доста симпатична. Не знам, що се отплеснах, но просто да, за това момче. Той има такъв интерес към екшен комедии. Това е така игрален филм по известен сериал. Не съм гледал сериала въобще. Просто не е бил популярен тук или аз съм го пропуснал поради някаква причина. Не мога да кажа съвнение. Винсент Д'Онофрио е един от така най-интересните актьори, които каквото и да прави, дори и да е позната роля, влага цялото си аз, цялата си същност в ролите. Много такъв интенс, му казват на английски, не знам как да го преведа в момента. Дълбок и наситен. Точка. Одето след така роли, след това имаш нужда от 2 месеца да се възстановиш. Добре, предложение за всеки. Простотийка за оператори. Леле, горкия Марк. Добре, продължаваме след минутка. Вижте още какво предстои до 17 часа. Във всеки следобед с Криси ще видите още... Как да овладеем шока и паниката в кризисни ситуации? Кои са начините да се справим емоционално след преживян тежък инцидент? В какво се изразява посттравматичният стрес? И как да го различим от психическото разстройство? Психотерапевтът Димитрина Митрева, часове след терористичното нападение в Лондон. Известна е като страна на несметни богатства и крайна бедност. Въпреки това, жителите й са едни от най-щастливите хора в света. Ако се чудите защо, вероятно ще получите отговорите от авангардната Мерлин Арно и нашият репортер Ивелина Кунчева, които преди броени дни се върнаха от пътешествие в Индия. Двете дами разказват приключенията си в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа.